За Янко сигурност без компромис. Янко Черна Гора во Пазарджишко предлага професионален монтаж на системи за видеонаблюдение, Wi-Fi камери, нощно виждане, модели с два обектива и пълно следене в реално време. За дом, магазин, двор или бизнес, ако искаш сигурност и спокойствие, просто потърси Янко бърз монтаж. Чиста работа и надежна защита 24/7. Ако искаш всичко да се пази както трябва, без да се чудиш кой ти влиза и излиза в двора, не му мисли много, не се чуди кой ще ти помага. Янко Черногорово идва и всичко оправя. Кабели, камери, всичко подредено, монтажът му е чисто, точно и проверено. Wi-Fi връзка, картина като ден, гледаш си от телефона, спокоен и засмян. Янко, Янко, сигурност голяма, всяка къща с него вече няма драма. Нощно виждане, образ кристал, що ме Янко, всичко е реал. Два обектива, зорък поглед навсякъде, нищо не се губи, всичко се следи на време. От Черногорово тръгва рано сутринта, инструменти в колата, готов за работа. Дворове, магазини, входове следи, монтажът му е бърз, без да те боли. Клиентите доволни, казват му браво бе, работата ти чиста, няма като тебе. И където да отиде, името върви. Янко прави сигурност, не просто камери. Гледаш отдалече, но дори да си далеч, в телефона виждаш кой минава през двореч. Ако нещо стане, записа е там, всичко е под контрол, спокоен си сам. Янко, Янко, сигурност голяма, всяка къща с него вече няма драма. Wi-Fi нощно, образ кристал, що ме Янко, всичко е реал. Два обектива, зорък поглед навсякъде, с него си спокоен винаги и завинаги. Не чакай проблема да дойде сам, направи си системата, ще си цар, дома си там. Модерен монтаж, техника на ниво, Янко знае как се прави, всичко е готово. И като го викнеш, идва точно на време, решава ти задачата без излишно време. Работа професионална, име с чест, Пазарджишко, всички знаят кой е най-добър майстор днес. Ако искаш сигурност, не се чуди къде, Янко от Черногорово ще направи чудо с тебе. Камери, монтаж и спокойствие за теб, с него всичко пазено е ден и нощ навред. Айде оркестър! Кючек до сутринта.